израза, Боби, който трябва да предадеш по счупения телефон, е следният. Кой? Тихо, всички напред да гледат. Напиши го тай на кюта. Така, чакай, тихо. Искам да ви... Чакай, пак. Тихо. Видяхте ли го? Гледай напред. Добре, Боби, разбра ли го? Не. Ето бе. Не, аз го разбрах как ще го таковам, бе. Или както искаш. Както искаш. Значи, така. Само мога ли да кажа нещо? Не можеш. Ама трябва. Добре, кажи какво искаш. Чакай. Аз трябва да кажа, че имам много думи. Да, Мога ли? Нищо бе, Боби, нищо, както искаш. Добре. Започваш, никакви звуци. Симона, обърни се вече, можеш да се обърнеш. Боби, кой е? Да. Няма 3, 4, 5. Давай, обяснявай. Все едно сме опашка за банани. Запомни ли го? Ай, понеже за първи път, още веднъж. Това също, да, също така. трябва да го попиеш и да го покажеш на следващия. Така. Знаете ви за какво? Благодаря. Така, Гери, обърни се. Също, което е покал Боби. Пълен провал. Пълен провал ще. Да. До тук е много точно. Кажи го, не знам да кажа. Пък къде го видя това, бе? Добре, какво си запомнил от Гери на следващия? Така, Бат Милко, ти си. Гери, същото, което си видяла от Симона. На Бат Милко. Прескокне. Давай. Майко. Това е край. Майко. Но трябва да е популярен израз, ей. Популярен. Така, Бат Милко. Популярен израз. Бат Милко, теб не те интересува. Ти покажи каквото запомни, защото ти гледаш към мен през цялото време. Не, няма втори път. Добре, защото си ми приятел още веднъж. Покажи му го, Гери. Приятел си ми. Ние сме му неприятели. Чакай сега. Той ще закупае втори път, той ще получи. Добре, ще го кажа също на... Няма да го кажеш, ще го покажеш на Геро. Геро, обърни се. Да. Те защо не промениха нещо? О, ти не, горубля, Ама добре, че Добре, покажи го още веднъж. А ти го повтаряш. Той ми показа, ама аз по друг начин го разбрах. Ма къде ти, че не видях? Това е скулптура в Рим. Да. Геро, румба. Гледай сега. Давай. Популярен израз. Да, бе. Виж сега какво. Тише. Нека ти покажа Геро. Така. Аз мога ли да говоря? Не. Още. Ако да говориш, ти нищо не разбираш. Той па щял да говори. Тук гледай, бе. Тук гледай. Така, румба. Виждам, че ни е ясно всичко. Кой е популярният израз? Чакай, той продължава нещо. Няма да продължава. Повтаряйте го. Повтаряйте го, защото ти си... Сега представя си да Тук. чакаш. Няма шанс. Кой е популярният израз в румба? Тратата потия, бе, чакай. Това е много популярен израз, който показах на Боби. Популярен израз. Петър пред пете, през три пръта преплита. Прети Петър преплита. Къде го видя? Къде го видя това Петър Плет? Петър. Да, Петър. Да. Пред плете. Къде показва ли му такова нещо? Къде му показва такова нещо? Това е черъв, това е черъв. Това е черъв, предположи. Така. Петима петка не чакат. Не да, ама сигурно Не, не. ма Нека, я Боби да пробва. Петима петка не чакат. Боби, ела. Чакай сега, защото Боби... Не, нека да го обясни на всички. Не, двама ще го... Ето, гледайте сега. А това никой не го Това беше първото. Той на мен ни го показа, ама аз не го... Това изобщо го е нямало при нас. Ами някъде се изгуби по трасето. Какво ме гледате като биваш Чакай, пакет, бе? чакай.
Чакай, дай пак. Пари за... Айде бе. Чакай. Пари. Чакай. Черни пари за бели дни. Не. Ти си. Не. Израза е Парите му изтичат през... сухо дупе, риба не яде. Сухо дупе, риба не яде. Сухо дупе. Сега,